какво става хора, аз съм намислил си днес имам в една игра наречена Dragon Sanki. Съм последното ниво, 45-то, така и съм с само легендарни работи, без лъка, защото ми райднаха един път. Един път той герой и бях целия такива гости сега. Сега ще ви покажа. Сега ще ходя на PvP, обърках това. Ще ходя в 5-5. Трябва да изляза от тази група. И сега, добре, така и сега, опа. Сега живам в 5-5. Тук има евенти, например сега, ето този, това и това съм ги взел от евента. Това е от бос и това е от бос. Това е от PvP. Съжалявам, че това е подобрено, ама нямам много хубави работи. Ама хубавото е, че 47 лева, пък това не е възможно да се дигне. И очаквайте още много клипове за една друга игра, която я чакам, нито я спрях преди една година. И я очаквам. Казва се Free Realms, който е играл, може да ми пише може да пише в коментар, да играем заедно или да снимаме заедно, не знам. И да, ще ходим на PvP. И много ми харесва да съм на PvP. Аз съм Центурион, това е много хубав ранг. Като гледам това маняки с някакви такова. Аз имах и преди един много як герой, дето ми го прецакаха и не ми го прецакаха, ама ето, например, ето БГ. Да, и сега почваме. Трябва да учим да опава и трябваше да си наредя. Добре, сега всичко е добре. Той има един много хубав меч. Лък, аз пак лъкнал съм. Майко! Бах ти демидж. Сега. И якото на тази игра е, че можеш много пъти през много яко PvP става тук. Направо ми много ма кефи тази игра. Аз преди само не играх, ама малко спрях и пак почнах и си дигнах това яко геройче. И тук мега просто като гледам някакъв Диан, като гледам майко. Абе, тук половина са българи, ама има и руснаци много. Ето, например, бих сега един. Но няма мана. И това е много гадно. Вау! Това никога не съм го виждал. Това е ново. И то маняк ми взе кила. Затова сега... Опа, не. Няма убиш. И сега мога да призова волци. Трябва... Аз много искам да имам магиосник, но... Аз имам магиосника май 36 лева и е много слаб. По-слаб не съм виждал. Какъв е той, бе? Направо... Тук трябва да има една хилска, ама сега няма. Затова... правя така. И сега ще... няма да стане. Защото много човека си пазят знамето. Ама не. Майко, бягай.
Не, ох. Съжалявам хора, че толкова много умирам, ама съм играл толкова много време. И... много гадно. И сега се отбирам за бърза езда. И това е много хубаво. Направо. Добре, сега ще първам малко бързо. Така. О, да, взели сме и флага. Но трябва да... О, видите го, видите го. Браво, браво. Убиха нашия френд. И... опа, тук се стреснах малко. Това е един от най-добрите знаменосец. Трябва да избяга, за да не умре. И сега ще се опитам, защото сме взели червения флаг и ще отида да спася моя приятел. Той ги убива като го гледам и трябва да има хилтка. Той ги избил половината, като гледам. И го шибнах и затова сега пускам седмичката. И нашия знаменосец тук ще... няма как да избяга, затова ще трябва да минем през голямата артилерия. И с и този маняк е тук, дето е много добър. Убих един. Трябва да убие този. Но няма как. Не мога, защото е много силен. Ще трябва да избягам. О, да, но аз се спасих. Не, взеха незнамето. Бързо, маняк. Пак го взехме. Това е много добре. И то много. И сега трябва да си постараем да ни откранат нашето... да ни вземат знамето, защото това е едно от най-хубавите. Ох, убихаме на 2 хита, аз съм слаб. И не знам защо така ме убиват всеки път. И пускам се коли, отивам да я взема пак. Да, сега сме 0-0, трябва да преземем флага им и да... да, 150 човека ме биха. Браво. Абсолютно искам да имам такова. Добре. Защо пак ме убиха на знаките? О, Динан! Майко, Динан е с пошанка за силата, направо ги убива всичките. И той сега ще ви кажа колко кила има. Динан има 40 кила. Аз сега ще ви кажа един, аз имам само един, да. Защото съм играл по време. Ой, то няма цели, няма шанс. Да се цели колкото иска. Не, убил го. Ама убиха с една много гадна атака. Съжалявам, ако е много голям клипа, но това е битката. Трябва да си пазим знамената, други работи яки направо. Да, и сега ще го убия това, защото е Динан добре. Те ще му викам вече. И сега пускам това и
Дайте чат. Ето и моите вълци. И брат на съдбата, това е един от най-яките. О, не, но този маняк там няма да се опита още да не вземе знанието, защото аз съм много голям прой, ще го убия. Направо. Няма да стане, брат, малко трудно. Стига, бе! Бах ти прото е! Избия на всички. Тук е Динан, къде е? Динан точно като не трябва го няма, е. Аре ви, Динанчо! Ще ни вземат динамито, бе, брат! Браво, Динан, великия Динан прото, както му викаха. Убил го. Това е някакъв подобрение, дето ми би по 7000, представете ли се, не знам какво беше това, но сериозно беше много голямо. И това беше от мен, до скоро.